грешка в защитата на Манчестър Сити. Яя Туре прави резултата 2-0 в добавеното време на първата част. Това, което Юнайтед не биваше да допуска, бе точно този гол. Дошъл буквално в последните секунди на първата част. Маруан Фелуайни там остави абсолютно без опека Яя Туре. Ето тук се объркаха защитниците на Манчестър Сити. Алваро Негреро успя иначе да свали топката към Яя Туре и там отблизо Котдивоарецът направи резултата 2-0. Трети гол за него от началото на сезона във Висшата лига. Видяхме реакцията на Пелегрини, не от най-бурните.